Една древна история разказва за две риби, плуващи заедно. Едната риба попитала другата: "Как е водата от твоята страна?" Втората риба озадачено отговорила: "Вода, чакай, какво е вода?" Емоциите са като водата за тези риби. Постоянна, винаги присъстваща част от живота ни, която често приемаме за даденост. Те оформят начина, по който виждаме света, реагираме и се свързваме с другите, дори и да не ги забелязваме винаги. Но какво точно са емоциите? Те са начинът, по който умът, тялото ни реагират на света около нас. Те са като компас, който винаги ни води през нашите преживявания. Независимо дали се чувстваме щастливи, тъжни, ядосани или оплашени. Изследователите са идентифицирали 6 основни емоции, универсално признати във всички култури. Това са щастие, тъга, страх, гняв, изненада и отвращение. Тези емоции служат за определена цел. Но емоциите не са само чувства. Те се проявяват и физически. Помислете как сърцето ви бие, когато сте оплашени, или как се усмихвате, без дори да мислите, когато сте щастливи. Това са начините, по които тялото ви изразява емоции, понякога дори преди да сте напълно наясно с тях. Една от първите стъпки в управлението на емоциите е тяхното разпознаване и назоваване. Това се нарича назоваване на емоциите. Когато дадете име на това, което чувствате, това всъщност ви помага да придобиете контрол над тези емоции. Например, когато се чувствате тревожни и го казвате на глас, или дори просто си помисляте: "Чувствам се тревожен." Това може да направи емоцията ви по-малко интензивна. Назоваването помага за успокояване на мозъка ви и ви дава пространство да мислите по-ясно. Но има нещо повече от просто назоваване на емоции. Колкото по-конкретни можете да бъдете, толкова по-добре. Нека го наречем емоционална точност. Вместо просто да кажете, че сте разстроен, опитайте се да определите дали сте разочарован, фрустриран или ядосан. Всяко едно от тези чувства е малко по-различно и като ги идентифицирате точно, можете по-добре да разберете какво трябва да направите след това. Мислете за емоционалната точност като за подробна карта на чувствата ви. Колкото по-ясна е картата, толкова по-лесно е да се ориентирате в трудни ситуации. И така, как можете да използвате това в ежедневието си? Нека го разделим на прости стъпки. Първо, направете пауза и поемете дълбоко въздух. След това се запитайте: какво чувствам в момента? Опитайте се да маркирате емоцията възможно най-точно. След това помислете какво ви казва тази емоция, от какво се нуждаете. Накрая вземете решение за малко действие, за да се справите с него. Запомнете, че емоциите са там, за да ви помагат, а не за да ви контролират. Като ги разпознавате и разбирате, можете да вземете по-добри решения, да изграждате по-силни взаимоотношения и да се грижите за психическото си благополучие. Точно както рибата, която разбра, че има вода около нея. Осъзнаването на емоциите ви помага да управлявате живота си с повече разбиране и контрол. В следващото ни видео ще се потопим по-дълбоко в науката за емоционалното регулиране. Как можете да управлявате емоциите си дори в най-трудните времена.